Нека да разгледаме подробно всичко свързано с електронните бележки, които се изискват по Наредба 18, как трябва да изглеждат, какви данни трябва да присъстват в тях, съгласно член 52О от Наредба 18. Електронната бележка, която нашата платформа Напреди издава, представлява визуално ето по този начин. Електронната бележка се издава единствено при плащания с кредитна или дебетна карта във вашия онлайн магазин. Електронна бележка не се издава за поръчки, които са платени с наложен платеж или по банков път. Единствено за поръчки, които са заплатени с така нареченото неприсъствено плащане. Какво представлява самата електронна бележка, която нашата платформа Напреди издава на всеки ваш клиент? Електронната бележка съдържа логото на вашия бизнес. Можете да си сложите вашето лого и това е налично във всеки един от плановете на Напреди, както в плановете Basic, Pro и Ultimate. Също така, естествено, и 10-разрядния цифров пореден номер, който е длъжен да се следва като последователност във всяка една електронна бележка, заедно с датата, на която е издадена. В лявата страна на бележката ще видите данните за доставчика, т.е. това са данните на вашата фирма, на вашия онлайн магазин, чрез който сте регистрирани в НАП. Има името на фирмата, ЕИК номера, ДДС номер, ако имате регистрация по ДДС, адреса, улица, град, имейл и телефон, чрез който вашите клиенти, ако пожелаят, могат да се свържат с вас при някакви проблеми с плащането или някакви въпроси. И тези данни, не всички, но 90% от данните, които се показват в електронната бележка, са по изискване от Наредба 18. В дясната страна са данните за клиента, който е направил самата поръчка, като виждате има имената на самия клиент, адреса, имейл адреса на клиента, телефонния му номер, както и задължителното изискване за дата и час на издаване на електронната бележка, т.е. това са датата и часа, в който той реално е платил през вашия виртуален пост терминал. В секцията с продукти има наименованието на самия продукт от вашия магазин, колко бройки, каква е единичната цена и каква е сумата. Съгласно много запитвания, които сме получавали, може ли на електронната бележка да се показва и ДДС ставката? Това не е добра практика, не е и задължително и именно това е причината да сме направили без ДДС ставка, защото е безмислено. Тук отзад, след сумата на всеки ред, си изписва коя е данъчната група на магазина, както при един нормален касов бон издаден от фискално устройство. Имаме по-долу брой артикули, колко е сумата за доставка, като тя влиза в сумата на електронната бележка, защото клиента ви си заплаща, освен стойността на самата поръчка, заплаща и доставка, ако има такава, като заплащане, а не е безплатна. Отдолу си виждате панелчето общо, с общата сума за заплащане, включително и с сумата, която е в лева, включително и фиксирания курс, като това ще бъде до август месец 2026 година и след това изискването за показване на валутата в лев
отпада и ние ще го премахнем. Отдолу в лявата част отново са данни за самата фирма, кой е издал електронната бележка. Тук автоматично се прехваща материалното отговорно лице на вашата фирма и се изписва тук. Показва се и номера на регистрация на магазина ви в НАП, поръчка номер и URL адреса към самия онлайн магазин. И имаме си QR код, който ви прехвърля към една endpoint страница с съдържаща всички данни за смисъл не точно всички, но данните изисквани след сканирането на QR кода се показват в тази страница. Отдолу е номера на транзакцията, която е преминала през вашия payment процесор. В дясно е метода на плащане. Това представлява електронната бележка, която се изпраща автоматично към вашите клиенти след успешно заплащане на поръчка. Ако поръчката не е заплатена успешно, няма да се генерира електронна бележка. В платформата на Preди в таблото документи, електронни бележки се съдържат абсолютно всички издадени електронни бележки от началото на регистрацията ви до момента, в който гледате таблото, като тук са подредени по номераж, можете да си видите всички, включително и датата на издаване, сумата, че е платено, и тук също можете да си направите и преглед на самата електронна бележка. Имаме секция с торно бележки, която не е по изискване на Наредба 18 за електронните магазини, но според нас е хубаво да я има, за да може да придобиете представа за всички поръчки, за които сте възстановили сума, които са заплатени с карта. Ако влезнем в секцията сторно бележки, тук имаме поръчки, които са направени през вашия магазин в статус Refund, т.е. с възстановяване на сумата. И ето така изглежда една електронна бележка, на която е възстановена самата сума и излиза си надпис "Storнирана". Това не се предава към НАП. Това по-скоро е с цел ваше удобство да можете да си следите всичко документално, включително и счетоводството ви, ако изискват нещо такова. Хубаво е, че при проверка от НАП на вашия електронен магазин, издаването, смисъл подаването на цяла тази документация към НАП при изискване на документи от тяхна страна ви спестява много въпроси, главоболия и, да ви кажа честно, улеснява и тяхната работа, което е във ваш плюс. Напреди автоматично издава електронните бележки към клиентите ви от името на вашия електронен магазин, така че от вас не се изисква абсолютно никаква ръчна работа да въвеждате номера, да издавате електронни бележки или каквото и да е. Напреди си прави абсолютно всичко автоматично и само. Ако имате въпроси за всичко свързано с електронните бележки, сме на линия по всяко време да отговорим.